добре дошли на празника в детското заведение. Неусетно забързани в ежедневието си и в проблемите, не усетихме как отминаха цели 5 години. И ето, че дойде моментът на последният концерт в детската градина. Концерт, който е изключително емоционален за децата, защото те тръпнат от желание да се представят и, разбира се, с самочувствието, че вече са пораснали деца. Концерт, който обаче е сантиментален и за нас, защото вашите деца станаха наши деца. Концерта ще го усетите повече с сърцето си, отколкото с очите си. И нека да посрещнем нашите деца и екипа, който 4 години стоеше плътно до тях, госпожа Божилова, госпожа Христова и Вили, така че аплодисменти.
Не гледайте, че изглеждаме тихи, скромни, вършим всичко, що ни хрумне. Но ние не можем да бъдем разделени, защото сме група слънчице обединени. Щастливи, кокетни, съудайни, имаме своите малки тайни. Обичаме възхожите си прекрасни, защото с тях ставаме безстрашни. От игри нямаме време даже за въздишка и всяка сутрин учим по някоя книжка. Всички сме си лика прилика и растем в детска градина и клика. С буски, арени и гладки и толкова сладки. Добър вечер, драги зрители! За всички вас сме подготвили телевизионно предаване, в което включихме разнообразни теми. В България има толкова много шоу-програми по радио, телевизия, да и по Евровизия, докато нашето шоу изненада само на вас, мили гости, се пада. Телевизия Слънце тази вечер ще предава само за вас. Добър вечер, вие сте с новините на детска телевизия Слънце. Добър вечер от мен, Иран. Ето и водещата на Ливона тази вечер. Днес всички деца от група Слънце са на детска градина. Болни, отсъстващи няма. Всички деца първо учиха, а после репетираха за TV шоуто, а след това много играха и много се смяха. А това много покачи градуса на настроението. Драги следери, ето последните новини от детската градина. Всяка група сме изпратили по един репортер. Ало, репортерката от първа група. Чуваме ли се? Здравейте, аз съм Стела. Днес в група Звездички е много спокойно. Малките деца вече не плачат, макар че все още много тъжат за мама. Но нали тук си имат докацата и много добри учителки. Защо да плачат? Ало, репортерката от втора група. Чуваме ли се? Здравейте, аз съм Дара. Днес в група Балници едно дете хвърляше купчета по време на игра. То така създаваше условия за нараняване на другите деца. Но госпожата му направи забележка и то престана. И така игрите продължиха без происшествие. Ало, репортерката от трета група. Чуваме ли се? Здравейте, аз съм Андрея. Днес в група Слънце усилено се подготвят за срещата си със своите родители. Те ще представят приказката Дядовата ръкавичка в нов вариант. А сега новините от чужбина. Здравейте, аз съм Мариан и се намирам в Лондон. Тук посетих една детска градина. Оказа се, че в група има по 10 деца, а не като нас по 30. И мисля си, не им ли е скучно в толкова намален състав? А сега новините от Испания. Здравейте, аз съм Андрея. Родителите на Век, които живеят от 3 години в Мадрид, изпращат поздрави и подаръци за рождения и ден. И разбира се, обещават, че лятото ще се приберат в България и ще отидат на море. Това бяха новините за днес. А сега включваме майор Вили, който ще ни запознае с пътната обстановка. Здравейте, аз съм Вили. Днеска движението по пътищата в детската градина и около нея е сравнително спокойно. Защо? Защото всички деца в детската градина са запознати с правилата за безопасно движение по пътищата. И не само са запознати, но и ги спазват.
За това не с нарушение и злополуки няма. И все пак съвет от мен. Спазвайте правилата за безопасно движение всеки ден. Състезание по скачане на въже. Големите скачаха, а малките мечтаеха. През месец май ще се проведе турнир по футбол между детските градини в Люлин. Миналата година нашият отбор стана пръв град на купата. И пожелавам успех през тази година. Това бяха спортните новини. От мен Емил. Искате ли да си като Григор Димитров? Ами купете си хилка, топчете си и тренирайте. И накрая времето. Добър вечер, аз съм Симона. Утре времето ще бъде променливо. Тук-там ще грее слънце, тук-там не. Сутрешните часове над Люлин е възможно облачно поради намръщени и недоспали деца. Към обяд се очаква дъжд от усмивки и весело настроение. Очаква се силен вятър от бягащи деца. А кога да очакваме по-хубаво време, можете да разберете на dalivali.bg. О, струва ми се, че сте завали дъжд. Ами, за това са измислили чедърите.
За да ни кажат какво мислят по тези въпроси, сме поканили еколозите. Доктор Криси, професор Михаил и доцент Никол. Първо да дадем думата на доктор Криси. Клонки от дървото не чупете, често тягти се запълнете. Цветя и къби, билки си берете, но коренчетата в земята оставете. Така на пролет пак ще пораснат, полонките ни горски ще красят. Сега да дадем думата на професор Михаил. Огън в гората не палете, отпадъци разделно съберете, майката природа чиста опазете и се помнете, красотата и чистотата да спасат земята. Благодаря, а сега да дадем думата на доцент Никол. Земята е наша кастилка зелена и нека е чиста, добре повътрена, и нека е топла, и нека да свети. Снежът се през зимата, слънцето нет, и нека я пазим за тебе, за мен, и нека я пазим за тебе, за мен. Еличка е тази кастилка зелена. Да благодарим на нашите гости. А ние трябва да запомним съветите, за да съхраним и за да запазим чиста природата в нашата родина и на планетата Земя. Благодарим, че бяхте с нас. Искате да сте силни и здрави? Откъснете си екозеленчуци от нашата вкусна градинка. Здравейте, аз съм Мони. През тази година много модерни ще бъдат розовите блузки, алените устни, а очите сини, зелени, кафяви, черни, всички ще са модерни. А какви са модните тенденции при честите? Ще ни запознае стилистът Габи. За момичетата много модели ще бъдат опашките тип пипи,
повече плитки. За момчетата ще е актуална много късата покерка. Тип, аз съм войник. А какви са модните тенденции при облеклото, ще ни запознае дизайнер като Деси. Здравейте, аз съм Деси. При момчетата определено на мода е спортния панталон с тениска светъл цвят. Може и риза, но съчетана не с сако, а с свичер. За момичетата ще бъдат модерни клиновете, съчетани с туника в слънчев цвят. Късите рокли на големи цветя също ще са модерни този сезон. А поличките са в цвят кафяв, жълт, зелен и син. Благодаря. И все пак, според нашите учителки, най-практичната дреха за игра в детската градина си остава арсунът и тениската, независимо от разцветката. Детски шампуан слънце с натурална вода за чиста и здрава коса. Устните са ви напукани, използвайте балсам на фирма Слънце, натурално краве масълце и пчелно млечице. Любимата
дъното на табитката,